Самоубийството Дейвид Уилкерсън 1 ноември 1977 година Спешно послание От известно време Святия Дух ме подбужда да говоря за самоубийството. Отначало аз се възпротивих на идеята да проповядвам на тази ужасна тема, но не можах да се отърся от спешността, да предупредим младежите за ужаса на самоунищожението. Затова през последните няколко седмици аз проповядвам за самоубийството във всички наши кампании в градовете ни. Сега знам защо Бог постави това послание в сърцето ми. Миналата година страната ни преживя 200% увеличение на самоубийствата сред младежите. Повече от 38 000 тинейджери се самоубиха. Хиляди други по-възрастни от тях младежи също извършиха самоубийство. Това бързо се превърна в най-трагичния проблем за младеща в страната ни – какъв ужасен срам! Шокиран съм до сълзи всяка нощ, когато проповядвах против самоубийството. Стотици млади хора прииждаха отпред всяка нощ и винаги честно изповядваха нуждите си. Аз исках да разбера защо Бог ме подбуждаше да проповядвам това послание. Затова всяка вечер задавах един и същ въпрос. Колко от вас, които стоят тук, са мислили да сложат край на живота си? Във всяка служба, в която зададох този сериозен въпрос, най-малко 10% от тях вдигаха ръце. Това означаваше, че между 20 и 40 младежи флиртуваха с самоубийството. От тази бройка от 5 до 10 изповядаха, че се планирали да извършат самоубийство в рамките на ден или седмица. Има епидемия от самоубийствата. За 20-те си години на проповядване на проблемни младежи, Никога не съм бил толкова потресен и наскребен, както когато научих за всички объркани деца, които искаха да унищожат себе си. В Далас, Тексас, преди няколко седмици, президент на банка излязал на предния двор на къщата си, за да вземе сутрешния си вестник. Обърнал се назад и там, на верандата, видял сина си да виси на врата си. Момчето било наркоман и стигнало до заключението, че самоубийството е единственият изход. Получих жалостиво писмо от едно 15 годишно момиче от Лос Анджелис. Тя написа Моят приятел ме изостави заради друго момиче. Аз наистина го обичах. Сърцето ми е съкрушено и съм толкова самотна. Родителите ми се изсмяха, като говорих с тях. Казаха, че това е младежка любов. Те не знаят, че аз ще се самоубия. Освен ако не ми помогнете. Всичко за мен ще свърши. Подписано Джанет. Опитах се да се обадя на Джанет, но не успях да се свържа с нея. Изпратих й е препоръчено писмо по въздушната почта, с която е молех да ми се обади в минутката, в която получи писмото ми. Уверявах я, е, че имам решение. Само молете, не отнемай живота си. След седмица получих писмото си обратно неотворено. Трябва да са били родителите, които надраскаха е бележка на обратната страна на плика. Моля ви, не изпращайте повече писма. Джанет вече не е сред нас. Тя се самоуби. Никога не забравих това и никога няма да мога. Беше твърде късно. Исус ограбва гроба на дявола. Преди две години един младеж седна в стаята за съветване и плака през цялата сесия. Толкова се радвам да предам живота си на Исус тази вечер. Аз съм наркопосел и вината разрушава ума ми. Планирах да се самоубия тази вечер. Това изглеждаше единственият изход, но тази вечер, когато господин Уилкърсън каза, че самоубийците ще бъдат изправени пред Божия съд, ме обзе страх. Сега знам защо. Исус е единственият изход. Лицето му напълно се промени. Той плака и се смя и напусна събранието като един наистина новороден човек. На следващата вечер той дойде за сцената с чувал пълен с марихуана, предатия на полицията. Тя струваше над 2000 долара и трябваше да бъде продадена на тинейджери от училището му. Какво прекрасно чудо! Миналата седмица покаяли се тинейджери се изправиха по време на вечерната служба, за да изповядат самоубийствените си потици. Едно 15 годишно момиче проплака. Майка ми се самоуби и аз не можах да й простя. Затова реших тази да е нощта, в която ще й се реванширам, като се самоубия откакто тя умря, всеки ден живяха с гняв и омраза. Но тази вечер Исус отне цялата ми омраза. Никога повече няма да се самоубия. Исус ми даде нова надежда. Тинейджерка изповядва със сълзи на очи. Моят брат наркоман беше убит. Аз го обичах толкова много. Ядосах се на Бог за това, че той позволи това да се случи. Самоубийството щеше да бъде моят начин за отмъщение за това, че е убиец. Но аз бях до тук. Тази вечер, когато господин Уилкърсън проповядва за самоубийството, аз знаех, че посланието беше за мен. Да спаси живота ми. Прощавам. Никога повече няма да позволя на сатана да направи самоубийството привлекателно. Всичко това свърши. Тръгвам с Исус напред. Едно момче тинейджер скочи, извади нож и извика. Това е ножа. Трябваше да стане тази вечер. Животът ми е пълен със страх и самота. Искам да бъда спасен и освободен от тези мисли за самоубийство. Помолих един съветник да прибяга при него и да му вземе ноша. Той доброволно го даде и падна на коленете си, изтощен и съкрушен пред Господа. Трима младежи от гимназията се притичаха до него и започнаха да се молят с него. Това момче не само получи шанс за нов живот, но и си тръгна от събранието с трима нови приятели, които ще му помогнат да се спаси от самотата. Каква е причината за тази вълна от самоубийства? Открих две главни причини за самоубийствата между младежите, които идват при нас за помощ. Една от тях е отчаянието, породено от поробването към някакъв навик. Наркоманите, алкохолиците и хомосексуалистите са кандидати за самоубийство. Хиляди от нашите скъпоценни младежи са пристрастени към демонични навици, които съсипват живота им. Те с ужас се поглеждат в огледалото всяка сутрин, виждат подпухнали очи, дълбоки и тъмни кръгови около очите си, измършевели ръце и крака. Вътрешно на и болни. Освен това, те осъзнават, че рушат живота на родителите си. Повечето от тях все още обичат родителите си и са обзети от вина и тега за целият турмоз и нещастие, които им причиняват. Тогава самоубийството изглежда единственият изход за тях. Един младеж призна пред мен. Брат Дейвид, аз съсипах живота си. Бях непорочен и чувствителен само до преди няколко години. Доскоро бях обикновен порядъчен тинеджер. Попаднах на лоша компания. Пристрастих се към наркотиците и сега вижме на какво приличам. Родителите ми спряха да ми уважават. Майка ми погледна и започна да плаче. Станал съм като животно. Нямам причина да живея. Умръзна ми да наранявам себе си и се уморих да карам родителите ми да страдат толкова много. Знам, че в себе си те преживяват разочарование, когато виждат колко съм се променил. Вероятно, като застанат пред ковчега ми, те ще ми простят и ще ме помнят такъв, какъвто бях преди. Толкова пъти родители плачеха в офиса ми и споделяха дълбоките се рани от това, че са открили, че децата им са наркозависими или са се извратили. Наскоро едно прекрасно християнско семейство на средна възраст сподели с мен. Само през тази седмица синът ни каза, че е вече практикуващ хомосексуалист. Опитахме се да споделим болката си с дъщеря ни, а тя пусна втора бомба върху нас. Призна, че е лесбийка. Ние сме толкова наранени, че не знаехме как да реагираме. Вцепедени сме от страх. Сега дори не знаем как да говорим с тях. Единствените ни две деца и двете объркани. Чуваме как Анита Бринят говори за опасностите от хомосексуални учители, а децата ни ще преподават. Но ние все още ги обичаме. Какво правим сега за тях? Но когато по-късно поразпитах двамата сърце съкрушени родители, аз открих, че синът и дъщерята също носили дълбоки рани. Те ненавиждали това, което им се било случило. Особено мразили нараняването и срама, които причинили на родителите. Започнах да чувствам състрадание не само към бащата и майката, но и към горките син и дъщеря, които са уловени в капана на този ужасен навик. А двете деца са на ръба на самоубийството. И тъй като родителите все още обичат децата си, това само добавя още отчаяние в сърцата на сина и дъщерята. Пристрастеният тинейджър иска да убие себе си, за да умилостиви своя грех. Той си мисли: Аз съм провал, заслужавам смърт. Това е формата на саморазпъване. Те искат да понесат своя кръст, подобно на Исус, и да платят за греха си. Но не знаят, че Исус плати греха на всички. Развод и разбити домове Втората главна причина за самоубийствата сред тинейджерите са разбитите домове. Миналата година – 1 милион разводи, 10 милиона деца жертва на разбити домове. В съдния ден виждам поколения от самотни, объркани деца, които се изправят да свидетелстват против родителите си, които са ги разочаровали. Пророк Исая трябва да е мислил за разбитите ни домове, когато е казал – Пригответе клане за чедата му, поради беззаконието на бащите им, за да не станат и завладеят земята и напълнят лицето на света с градове. Исая е 14.21 Разделящите се родители предизвикват небивал гняв в децата си. В Дентън, Тексас, 14-годишно момиченце е седнало безмълвно, отказвайки да говори или да се движи. Тя била дружелюбна и щастлива и родителите я хвалили много, но един ден бащата просто си тръгнал и се преместил да живее с друга жена. В същия ден Марги се свила в себе си и от тогава не проговорила и дума на хората около нея. Аз не мога да я достигна. Никой не може. Тя все едно вегетира. И един ден може да сложи край на всичко. Този баща ще застане пред Бога в съдния ден и ще отговаря за съсипването на живота на дъщеря си. Не всички деца от разбити домове и разведени семейства са объркани и са на ръба на самоубийството. Но понякога това не се показва, докато не минат няколко години. Сега във всяка наша служба съветваме млади семейни двойки, които падат в пълно отчаяние и го проследяваме до тинейджерските им години. Те са се почувствали отхвърлени и измамени, преели добрата външност, с която да прикрият раните си. Но един ден, след години, раната и омразата експлодират с пълна сила. Собствените им бракове страдат и става вече твърде късно, когато започнат да флиртуват с самоубийството. Какво не е казано на децата ни? Думи не могат да опишат шока, който изпита, когато открих, че на голямата част от тинейджерите, които обмислят самоубийство, никой не им е казвал какво се случва след смъртта. Сатана ги е излъгал. Смъртта е представена като нещо романтично, по изкривен начин. Спасените от опит за самоубийство млади хора признават, че са считали смъртта за край на всичко. Едно момче каза, когато умреш, ти просто умираш. Това е свят на мир и спокойствие. Това е краят на всички проблеми и беди. Никой не може да те нарани след като умреш. Затова пътувам по тази държава и предупреждавам младите хора, че самоубийството не е краят. С Божията помощ ще се опитам да предупредя по възможност всеки младеж, че самоубийството е билет за ада. Всеки път, когато чуя някой тинейджер да приеме свръхдоза или да натисне спусък, аз си казвам, той никога нямаше да извърши самоубийство, ако наистина знаеше къде се е запътил. Той не знае, че смъртта е само начало. Точно това искам да знае всеки тинейджер по целия свят. Когато някой отнеме собствения си живот, той е виновен за пет сериозни гряха, за които отговаря пред Бог, когато застане пред него. Те са убийство, кражба от Бог, страх, неверие и беззаконие. Просто слагаш края на живота си и след това в спокойствие мир се носиш на облак? По никакъв начин. Ето какво казва Библията за това. А колкото за страхливците, невярващите, мръсните, убийците, блудните, черодейците, идолопоклонниците и всички лъжци, тяхната участ ще бъде в езерото, което гори с огън и жупел. Това е втората смърт. Откровение 21.8 Това не е изход от проблемите. Не. Напротив, това е изход към външната тъмница. След смъртта идва съд. Всяка жертва на самоубийство отива право в съдебната зала на Христос. Животът е дар. Не може да си играете с Бога и да захвърлите този дар в лицето му. Само Той държи ключовете към живота и смъртта. Само Бог може да реши кога да ги използва. Нямате законното или морално право да оскверните тялото си. То въобще не ви принадлежи. Исус го изкупи, плати цена за Него, а самоубийството е да го откраднеш от Бог. Бог никога няма да остави това ненаказано. Библията казва: Не знаете ли, че сте храм на Бога и че Божият Дух живее във вас. Ако някой развали Божия храм, него Бог ще развали, защото Божият храм е свет, който храм сте вие. Първо Коринтени 3:16.17 ако сте готови да посрещнете съдния ден като крадец, ако сте готови да се изправите пред вечността, изолирана от Бог, във външната тъмнина, ако сте готови да продадете тялото си за нищо на сатана, тогава действайте. Отнемете живота си. Играйте си с Бог. Предайте се на вината и самоосъждението. Но сте предупредени. Помнете, вие просто не знаете какви беди и тега ви чакат, докато застанете пред Бога като кръци. Проблемите ви ще започнат, когато умирате. Ще преминете от безнадежност към ужас и съд. Това ви се струва като послание на страха. По-добре е да не повярвате, че е такова. Да, и страхът от Господа е начало на мъдростта. Станете мъдри неджери. Премахнете всяка мисъл за самоубийство. Веднага. Божият изход е чрез проста детска вяра. Доверете му се. Той може да издигне тъмните ви облаци и да се разсея мрака. Доверете му се да направи чудо за вас, да направи всичко да се обърне към добро. Доверете му се като приятел, който е по-близък, от който и да е тук на земята. Доверете му се, за да пази умъв и чист, стабилен и добре балансиран. Той е обещал да направи всичко това за тези, които просто му се доверяват, като малко дете. Когато врагът идва като потоп, духът на Господа издига стандарт. Слава на Бога! Ние ще видим Святия Дух да избавя хиляди да объркнети неджери от хватката на самоубийството и смъртта. Виждаме Божията сила да прави това всяка вечер. Благодаря на Бог, че вратите на Ада никога няма да наделяят на истината. А на онзи, който може да ви предпази от препъване и да ви постави непорочни в радост пред Своята слава, Юда 24.